началото на новата година България беше ужасена от безпрецедентното жестоко убийство на 6 души в Нови Искър. Основна версия за случилото се вече е лично отмъщение. За мотивите на престъплението ще успее ли полицията да задържи предполагаемия убиец? Има ли механизми да се предотвратят подобни случаи в бъдеще? Ще говорим в следващите минути с експерта по сигурност и бивш главен секретар на МВР, господин Николай Радулов. Здравейте! Здравейте! Господин Радулов, аз анонсирах преди малко и за зрителите, и на вас казах, сега ще имаме едно включване от нашия репортер Петя Ларионова. Тя е пред блока в Дружба, за който се предполага, блок 29, виждаме вече Петя и зад вас можете да я видите. Предполага се, че той е живял там преди години. Какъв е смисъла на това да се насочват следите и към този блок? Ще си говорим след малко. Нека първо да чуем Петя към теб. Добро утро! Добро утро, Неда. Всъщност ние се намираме пред този блок заради информацията, публикувана в Фейсбук група Дружба София, че именно тук заподозреният за шесторното убийство Росен Ангелов е имал квартира. Както вече знаете, той често е сменил адресите си и един от тях е бил именно тук. Снощи тук е имало и акция на полицията. Около 15 полицейски автомобила са били обградили блока. Два входа има този блок, вход А и вход Б. Именно в вход Б се предполага, че Росен Ангелов е имал жилище. Това е доста голям блок с доста жилища. Хора, които успяхме набързо само да питаме сутринта, защото те бързаха за работа или за някаква друга работа, казаха, че не знаят. Този човек дори не знаеха защо точно е била акцията на полицията. Всъщност те отрекоха, че е имало цялостна евакуация на блока. По-скоро става въпрос, полицията не е допускала никой да влиза или да излиза за около час и от двата входа. Какви всъщност ще са официалните резултати от тази акция тук в Дружба? Знаете, продължава издирването и в района на Нови Искър и село Луково. Тепърво предстои да видим. Само да кажа, че този вход бе с контролиран достъп, влиза се с чипове. Забелязахме и видеокамера за наблюдение, така че ако скоро Росен Ангелов е бил тук, най-вероятно полицията ще може да установи това от записите. Въпросът е, че все още и ние не знаем кога точно той е държал жилище тук. Тук много жилища се дават под наем за момента. Това е информацията от тук. Петя, само още един детайл накрая. Има ли в момента полиция около блока? Или вече не? Не, няма никаква полиция, абсолютно спокойно е. Между другото, много хора, които тепърва идват към този блок, прибират се от някъде, дори не знаеха, че въобще такава акция се е провеждала на полицията. Благодаря ти, Петя Ларионов. Остане в Дружба. Ще следим тепърва и действията на полицията, на прокуратурата. Оказва се, че спецакцията е приключила през нощта. Господин Радулов, Вие как оценявате действията на полицията и прокуратурата по този случай? Версиите бяха различни, сега вече е ясно, че говорим за лични мотиви. Вчера гледах пресконференцията, която се даваше от главния секретар и заместник главния прокурор. Там противоречивата информация, която се изсипа върху нас и която медиите преразказаха, разбира се, защото хората се интересуваха, се твърдеше, че е умишлено подадена така, тъй като това била някаква много хитра оперативна комбинация, чрез която да бъде подмамено лицето така, че да бъде удобно за залавяне, иначе от самото начало знаели кое е. Аз много се съмнявам за тия неща, освен това не мога да разбера, аз съм се занимавал, аз съм организирал оперативни комбинации, не мога да разбера как съобщението, че петимата в къщата са застрелени с по един изстрел в главата, би могло да представлява основата на капан. Напротив, това беше съобщение, за да отведе разсъждението на всички, които анализираха случая, към това, че може би става дума за поръчково убийство, че тези хора, които са убити, може би се занимават с някакъв много тежък нелегален бизнес и че може би така им се пада.
Нали, знаете, когато има убийство, обикновено почват да изкачат ни подробности, колко е лош човек, как е лежал затворът. Идеята е, че този, който убит, си го заслужава това. След това се оказа много скоро, че не е така, че хората са надупчени като решето и вероятно след всички други изстрели, даден изстрела в главата. Тоест, версиите непрекъснато бяха най-различни, противоречащи си една на друга. Ако разследващите са целяли по този начин да заблудат или да дезорганизират начина на действие на заподозрения, аз мисля, че не са успели. Много успешно обаче се изложиха пред гражданите. И вие виждате, че уж знаеха къде се намира лицето, сега претърсват всички следи, разбира се, то така трябва да се прави, но фактът е, че се претърсват едновременно два различни горски масива и блок в София. Говори за това, че не съм много наясно с местоположението на заподозрения. Освен това, бързо го нарекоха горския човек. Как не го нарекоха голямата стъпка е друг въпрос. Но това наименование, не знам дали наистина са му го дали тия, които го познават, защото според прокуратурата и МВР много малко хора са го познавали. Кой го е наричал така горския човек, не е много ясно. Но това е псевдоним, който би трябвало да ни наведе на мисълта, че той е толкова опитен в горските масиви, че абсурд, който и да дойде, да го хване. Много е възможно при този объркан подход при търсенето, човека вече да е преминал през зелена граница по посока Сърбия или Македония. Възможно е според вас? От престъплението мина вече една седмица. Така е, но на прокуратурата и на полицията не трябва ли да се даде и малко време, защото очевидно случая представляваше широк обществен интерес. Време за какво да им дадеме? Имам предвид, че натиска дори на медиите беше много голям. Нормално е. Български граждани, на които би трябвало да има обезпечена гражданската сигурност, са застреляни като кучета, заедно с кучето. Не, че е хубаво да се застрелват кучета. И тук не става дума за никаква търпимост, никой не проявява нетърпимост. Разбираме, че едно преследване на бягащ престъпник зависи от това доколко са наясно с следите, които оставали въобще следи и от наличния ресурс. Ресурсът не е толкова голям, колкото хората си представят, но трябва да ви кажа, че това лице за сега е независимо от всичко, което се говори, само за подозрян. Така че може да има и други версии, които не са отработени, всички са хвърлени по тая версия. И може да се окаже, че това лице, независимо, че очевидно е престъпник, може да е бил някога в къщата, поради което са останали ДНК следи, но може и да не е той извършител. Всичко сочи, че това е той, но казвам ви, че има и шанс. В разрешаването на случая се включиха голям брой специалисти от различни области. Това според вас обаче не гарантира успешна развръзка, щом казвате, че той спокойно може да е преминал вече зелена граница. Факт е, че убийството е извършено около Нова година. Ако това е извършителя, можем да кажем, че до някъде е свършена работата. Но ако това не е извършителя, колкото повече се отдалечаваме от датата на извършване на убийството, толкова е по-малък шанса да бъде разкрит. Ако това не е убийцът... Каква е вероятността да не е убийцът? Ако това не е убийцът, има вероятност, според мен, 10-15% да не е убийцът. Но ако това не е убийцът, шансът да бъде хванат убийцът е никакъв. Защото криминалистиката е изчислявала статистически. 24 часа след убийството, шансът да бъде заловен убийцът намалява с 30-40%. 48 часа с още 15-20%. След 72 часа, ако не е разкрит убиецът, шансът е на случайността 10%. Ако той човек не е убиецът, убиецът няма да бъде установен и издържан. Друг коментар искам от вас за това, че той, Росен Ангелов всъщност, е бил обявен за държавно издирване още от 2009 година. Той е познат на власт. Близо 600 души с влезли в сила присъди са обявени за издирване и, както виждаме, никой от тях не е издиране, не е вкаран в затвора. Тоест, тези, които се занимават с издирването, са достатъчно така претоварени с други дейности и действия, не са толкова много хората от издирването и е абсурд
коректно да си вършат работата при толкова много хора за издирване. Има ли ефективен механизъм държавата? Винаги стигаме до този въпрос. За съжаление, в такива случаи прокуратурата за разкриване на такива престъпления, за превенцията дори от такива престъпления. Има механизъм, съществуващ механизъм, теоретично съществуващ механизъм, който, за съжаление, държавата и не само българската държава отдавна пренебрегва. И това е, има и обективни и субективни причини, наличието на мрежа от информатори. Няма такава мрежа в България и не само в България. Последното грандиозно убийство в Лас-Вегас, където един човек изби с автоматично оръжие страшно много хора, шерифът коментираше, че такива престъпления няма как да бъдат предварително така, да се създаде предварителна представа, да се прогнозира, че могат да бъдат извършени и да бъдат предотвратени. Няма като нямаш информационна мрежа. Тези хора по някакъв начин са подали сигнал, че не са добре с главата, че събират оръжие, че се тренират в стрелба. Ако съществуваше мрежа от информатори, както теорията сочи, че трябва да се прави, сигналите щяха да бъдат подадени, те щяха да бъдат отработени и вероятно нямаше да бъдат извършени поне половината от престъпленията от този тип. Само че след падане на желязната завеса и специалните служби дори решиха, че могат да ловят престъпници и терористи чрез електронно разузнаване. И всичко се хвърли, всички усилия се хвърлиха към това нещо. Парите, щатите дадоха 500 милиарда за специализирани системи за разузнаване и ефектът е никакъв, защото всички престъпници са наясно с това, затова пишат медиите, затова се говори непрекъснато. И те така извършват престъпления си, че да ползват минимум съвременните технологии, съответно да бъдат незаловяни. Как трябва да бъде изградена такава информационна мрежа? Тя съществуваше. Общо взето, оперативните работници трябва да разполагат с мрежа от 10 на 15 секретни сътрудника. Оперативни работници има, които отговарят за дадени райони. Те трябва да си създадат своята собствена мрежа. Тази мрежа трябва да бъде обучена да забелязва признаци на подготовка на извършване на всякакви престъпления, признаци на това, че някой човек е неуравновесен и може да извърши престъпление и да се докладва веднага и да се отработва. Съществуваше такава система на времето. Криминалната полиция в България имаше една мрежа от около 200 000 секретни сътрудника. След 1989 година се реши, че това е много мръсно нещо, много така неподходящо. Изхвърлени бяха агентите така в публичното пространство, стана укоримо нещо и до това доведе. Всъщност МВР и специалните служби си извадиха очите и ушите си ги отрязаха. И това ми напомня за нападението на Пърл Харбър на времето, когато назначават нов шеф на американците на Тихоокеанския театър на военните действия и сутринта идва при него един офицер да докладва. Той казва: какво ще ми докладвате? Ами секретните телеграми на японците за това как се подготвят да ни нападнат. Той казва: ма това как го правите? Ми ловиме радиограмите, разшифроваме ги и ги четеме. Той казва: това трябва да се прекрати. Джентълмените не четат чужди писма. Господин Радулов, в този смисъл възможно ли е да се изгради такава мрежа? При условие, че виждаме, аз все пак съм представител на журналистиката в България, но видяхме един огромен натиск от страна на медиите. Това редно ли е и доколко полицията и прокуратурата наистина могат да си свършат работата, когато всичко трябва да бъде извадено на показ? Сега ще ви кажа, първо за тази мрежа. Възможно е, но, например, сега както е разрушена, трябва да се започне от нула и това ще отнеме поне 20 години. Това е за мрежата. Специалистите не са обучени, младите оперативни работници нямат афинитет към тази работа, не са подбирани по този начин и всичко това ще бъде много трудно. По отношение на журналистите, ако службите си вършат работата както трябва, анонимно, тихо, секретно, журналистите няма как да се появяват преди тях на местопрестъплението. После, на много места, там където се извършва престъпление, журналистите получават информация от своите информатори. Тоест, те са си разработили своя мрежа. Нормално е, така работи в целия свят журналистиката. И това е отговор пак на този въпрос. Може ли полицията да си създаде такава мрежа? Може.
Може, щом журналистите са направили така, че да им се обаждат за всяко станало известно престъпление някъде из София или в големите градове, значи и полицията би трябвало да може. И за съжаление виждаме как журналисти с скрити камери ловат джипчи, мошенници и така нататък. Нещо, което полицията така не прави, а би могла. Благодаря ви за този коментар. Продължаваме да следим случая в развитие и дано все пак убиецът да бъде заловен, жив или мъртъв, както каза и репортерът ни Петя преди малко. Господин Николай Радулов, експерт по сигурност, бивш главен секретар на МВР, беше мой гост. Продължаваме с прогнозата за времето. Новините са в 8:30. Останете с нас.